Здрасти, хора! Ако се чуете къде се намираме, в момента съм в чисто новото ми студио в квартал Кършака в Пловдив. Не е много претенциозно, но върши работа. Намира се в едно така наречено игрище за деца. По принцип тази седмица бях решил да снимам нещо много по-различно и по-ведро. Обаче след една сутрешна разходка с дъщеря ми, след обилен дъжд вечерта, излязахме да се разходим и гледката просто е потресаваща навсякъде. Има неща, които направо ме побъркват и не знам как хората живеят по този начин. Защо си хвърлят боклуците по земята, защо всичко е толкова мръсно. Та реших да сменя темата тази седмица и да ви покажа прелестите на моя квартал, който по документи се води един от добрите в града. Ето го така нареченото игрище. Там имаме баскетболен кош, за който трябва да си голям професионалист, предполагам. Тук по средата има нещо като арт инсталация. Личи си, че е добре почистено. Продължаваме с разходката и 10 метра по-надолу се разкрива още една прелестна гледка. Ето тези кошове за отпадъци. Просто може да не са оцелили хората, нали? Не винаги трябва да си точен. В повечето случаи се налага да вървим по улицата, защото тротуарите изглеждат по този начин. Да, това е тротуар тук. Някакъв вид тротуар е това. Ама няма проблеми, те не минават чак толкова много коли. Не е толкова страшно. Тук, както виждате, си имаме и хранилки за животни. Грижа за животните, имат водичка, хлябче. Стигаме до една от най-трудните за преминаване улици. Тук първо трябва да прицапаме през тази рекичка, гьолче, като внимаваме да не се блъснем в кофите. Ако се чудите къде точно се намираме, тази улица е пресечка на булевард България, един от най-големите булеварди. Ето ги тераските и разбира се, някой си е хвърлил торбата с боклука долу. Там имаме една фантичка, чипс, всякакви бутилчици. Ето още едно местенце, много хитро, където хората от блока скриват боклуците, така че не се виждат добре. А още торбички с боклуци. Вървиме тук в тая красота. В оквата има някаква пяна. Не знам на какво се дължи. Едва ли от нещо хубаво. Там още една турбичка с боклук оставена. Кафенце. Попаднах на още една много интересна арт инсталация. На това дърво. Някаква бирена бутилка. Може би е някакъв ориентир или хранилка за птици, не зная. Сега, за да не бъда крайно негативен и някой да си каже, нали, всички са много лоши, ти си много готин. Искам да ви покажа и един добър пример. Пак се намираме до един панелен блок, който на пръв поглед не е нищо особено. Но долу хората са положили усилия. Изглежда супер поддържано, чистичко и много приятно. В този подлез имаме още един много добър пример за това как едно пространство може да се преобрази. До преди година-две тук миришеше на питня, беше пълно с боклуци. Докато сега има исторически графити, които учат децата на нещо и изглеждат супер приятно. Наясно съм, че голяма част от тези проблеми се дължат на инфраструктура и на достатъчно финансиране за поддръжка на малките квартали. Обаче пък от друга страна ежедневно се сблъсквам с хора, които си хвърлят фасовете, да си почистват изпражненията на животните по улицата, хвърлят боклуци от терасата и отвратително е просто. Затова апелирам към всички, всеки да направи някакво малко усилие, да си хвърля поне боклуците в кошовете, за да може да всички живеем малко по-приятно и не само да обвиняваме общината
институциите. По никакъв начин не искам да се фокусирам над негативни неща в тези епизоди, така че се надявам това да е първото и последно такова видео. За сметка на това, днес ще завършим с нещо много позитивно и красиво. Следващите кадри. Вече се намираме в квартал Капана, където нещата стоят малко по-различно, както виждате. Днес имам задача да снимам коледната украса тук и реших да го комбинирам с това да ви покажа какво са направили всъщност Коледен базар Капана и община Пловдив ръка за ръка за всички граждани абсолютно безплатно. Украсата е много впечатляваща и на фона на цялата мизерия и мръстия, която ви показах преди малко, се надявам това да освежи малко обстановката. Така че да започваме. Колкото повече се разхождам по тези улички, толкова повече забравям за първата част на видеото. Но все пак се надявам някой ден и по кварталите да има какво да се снима красиво, не само на центъра, където го виждаме всички. Сега прибирам камерата и вадя фотоапарата, за да си свърша все пак работа, за която съм тук. Пък с вас ще се видим другата седмица и обещавам да няма повече такива епизоди, които да се фокусират на негативни неща. Peace! Както винаги, абонирайте се и лайквайте, ако ви харесват нещата, които виждате, така ми помагате. До нови срещи, чао!